Последни поръчки е роман с дълбок размисъл за живота, смъртта и приятелството. В центъра на историята стои група стари приятели, които се събират в фондонска кръчма, за да изпълнят последното желание на техния починал другар Джак Дотс. Той оставил инструкции прахът му да бъде разпръстат в морето край Маргейт. Но това кратко пътуване се превръща в емоционално пътешествие през миналото, което разкрива тайни предателства и неизказани истини на героите. Последни поръчки е книга, която се фокусира върху времето и паметта. Романът изследва как миналото продължава да влияе на настоящето и как спомените формират нашата идентичност. Разглежда идеята за смъртта като неизбежен край, който обаче може да донесе ново начало или освобождаване от болката на миналото.